Ще го казваме къде караме! Давай! Симете малко двък. Откъде казвай, наляво, надясно? Не направо, дай от наляво, наляво. На Peugeot, ако се качи някой ще потъне вътре в капака. Се отре много на капака, че да ни влезеш при нас. Гледалото! Прозората, бе! На прозорите, да. Гледалото, така пак. Виж го чизат. Стигни бицагите, стигни бицагите! Така се цяло къде ще сбърчи. Надясно. Давайте, така спере кола. Ясър? Стой, стой. Бърчете! Тя ще това бъде кола? Няма. Стой, чакай! Чакай колата. Той ще влиза. Jesus, влиза! Това втората листа стане, не видя ли са? Да. Жалко изглежда, човек. Що? Защото малко са такой, не. Това е добре да снимам. Газвай, Дево, газвай! Ясно. Още! Аз гледам моята, а ти гледай твоята. Какво става, Тоша? Колекна се, човек.